Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Парламентът приема актуализацията на бюджета, в която са предвидени мерки срещу високите цени в помощ на бизнеса. Тук е момента да ви кажа, преди малко в новините по света и у нас разбрахме, че на комисия още няма решение за помощ за бизнеса за скъпия ток. Утре големия бюджет, както го наричаме ние, трябва да влезе в пленарната зала. Как политическата класа се отразява на криза, на икономическата криза, ще чуем анализа на работодатели и синдикати. В коя ситуация рисковете за икономиката ни са по-големи, ако има предсрочни избори или ако парламентът излъчи ново правителство, което не е стабилно? Това е основният въпрос и виждате според нагласите преди да започне дискусията, че лек превес имат хората, които смятат, че нестабилното правителство сега е по-голям риск. Ще ви покажем още данни от специалното социологическо проучване, направено от Alpha Research за това издание на предаването. Ще ви попитаме в кои сфери най-силно усещате инфлацията и опитвате ли се да спестявате. Ето кого поканихме за днешния разговор. Представителите на синдикатите, Ваня Григорова, икономически съветник на КТ Подкрепа. Здравейте. Здравейте. Добър вечер и на Любослав Костов, главен икономист на КНСБ, директор на Института за социални и синдикални изследвания. Здравейте. Здравейте. В студиото са и двама представители на бизнеса, заместник-председатели на работодателски организации, които участват в тристранния съвет. Добър вечер на Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер на Красимир Дачев, заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата. Добър вечер и на вас. Време е да започваме. Мислехме да започнем с исканията на синдикатите, защото те в момента протестират за минимална работна заплата и други искания, но тази новина, която преди малко съобщих, че на бюджетна комисия не се е постигнало решение за компенсации за бизнеса заради скъпия ток, обръща за малко разговора. Госпожо Минчева, ако утре в пленарната зала не се приеме такова решение, как ще реагира бизнеса? Ако не се приеме такова решение, това, което се случи днес в бюджетната комисия, ние определяме като изключително недалновидно. Тревожно е, меко казано, думата, която трябва да употребя. Компенсации за бизнеса, за небитовите потребители, част от които е и бизнеса, те са 633 000. От 1 юли няма. Аз не знам какво си представят политическите партии, как ще се задържат цените, когато сметките за ток се увеличат по 3. И как всички пари, които дават за социални разходи, всъщност ще могат да компенсират покупателната способност на гражданите и да имат антиинфлационен ефект, както се цели. Господин Дачев, колко нараснаха сметките за ток? Не искам да стрескам хората. Днеска тока е 707 лева и 68 стотинки. Звучи наистина много. Не звучи, той е. И тенденцията е нагоре. Нелогична. И хората се умориха от политически такива празно говорене, лъжливи обещания и липса на перспектива. Това е поредното сепуко, което си правят те нашите представители в Народното събрание, защото те очевидно нямат връзка с това, което става в живия живот. За мен е много странно как минават някакво друго измерение, започват да живеят някакъв друг виртуален живот, който няма нищо общо с нашия. Госпожо Григорова, господин Костов, възможно ли е, нека все пак да направим уточнението, че това е към момента решението на бюджетната комисия, но утре ще има дебати и ще бъде гледан големия бюджет в зала. Възможно ли е да се вземе решение като това, което се взе за пенсиите, че е важно, че трябва да се направи това и партиите да се обединят около антикризисна мярка като тази? За компенсациите на бизнеса имате предвид. Да. За мен не е изключено, но за това може би трябва да им поговорим на тях тази вечер малко по-усърдно, за това какво ще се случи, ако бизнеса не получи компенсации и какво друго би трябвало да направят, така че цената да не се увеличава толкова драматично. Много пъти сме го говорили
както в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество, така и в неофициални срещи, които сме имали в Министерски съвет с министъра на финансите, министър-председателя. Но в крайна сметка те трябва да осъзнаят, че когато заложат бомба при енергоносителите, при горивата, ще трябва да се справят както с несгодите на бизнеса, така и с несгодите на гражданите. Очевидно е, че те са заобиколени от някакви хора, които не им представят реалния живот, но опасявам се, реалният живот ги настига дори в Народното събрание сега. Да, вие казахте, че хората предпочитат да няма нестабилно правителство. Стабилно ли е това правителство обаче? С което не казвам, че трябваше да стигаме до там. Не, не трябваше, но те трябваше да ни чуят на един много по-ранен етап, за да не се стига до такива моменти, в които ако на тях не им дадат средства, инфлацията ще се увеличи много повече, а на нас не ни увеличават минималната работна заплата и другите заплати, поради което се стига до стачки и протести. Добре, но ето сега, господин Костов, не стига, че в момента все още е неизвестно какви ще бъдат компенсациите за бизнеса заради скъпия ток, ами и вие искате повишаване на минималната работна заплата от 710 на 760 лева. В тази ситуация вие от кого го искате това? Не искам да стряскам хората, но минималната заплата продължава да бъде 700 лева и днеска. И бюджетната комисия е важен орган и е хубаво да кажем какво реши последните дни. Преди 6 дена нямаше политика по доходите. Преди 6 дена КНСБ опъна палатка пред парламента и протестираме всеки ден. Всеки ден различни наши членове от различни изпълнителни агенции на терен са там и стъчкуват. И искат своите достойни. Имаше разчети в актуализация. И сега ще ви кажа за 6 дена какво се промени в същата бюджетна комисия. 760 милиона повече приходи бяха гласувани, нещо, което ние твърдим от един месец, че са подценени. От тях около 450 милиона лева отиват за ръст на тези доходи, за които настояваме поне 15% да компенсират инфлацията и 20% за хората на терен. По същество, 177 милиона за хората в МВР, 100 милиона за средно образование, от които 50 милиона за заплати, 20 милиона за висшето, 7 милиона за студенти и докторанти за повишаване на стипендиите, 5 милиона и половина за Селскостопанска академия, където са професори и доценти на по 1000 лева заплата. Добре, на тази минимална работна заплата вие няма ли да натоварите бизнеса, ако се приеме от 710 да стане 760, госпожо Минчева? 520 лева нетния размер на минималната работна заплата. Хората изгубиха реална покупателна способност, продължение на 18 месеца губят така покупателна способност, тъй като вижте, бизнесът дигна заплатите в частния сектор с около 10%. Държавния нямаше такъв ръст до онзи ден. Сега има и проблемни сектори, но като цяло политика по минималната заплата трябва първо да бъде обвързана с заплатата за издръжка, с директивата за адекватни и справедливи минимални заплати, която е към своя край буквално до няколко месеца ще бъде обявена и трябва да транспондираме и там ще имаме диалог, разбира се, с нашите социални партньори, но в посоката на цялата директива и на дебатите на европейско ниво е тя да върви нагоре. Няма смисъл да правим каквото и да било, ако ще понижаваме минималната заплата. Затруднява ли това много бизнеса? Не виждаме 6 за 710 лева. Сега, добронамерени ли са вашите усмивки или отчаяние вече? Не, няма никакво отчаяние. Просто ми се иска малко да добавя акцент към разговора. Когато вдигаме, никой не иска да има някакви бедни работещи хора в администрациите, които ни обслужват зле. Едвам свързват двата края и ние имаме някакви очаквания от тях. Същевременно, ние от години имаме едни и същи искания. Синдикатите искат да се увеличи размера на възнагражденията в държавната администрация, защото те са ниски. Абсолютен факт. Бизнесът казва, добре, нека да направим реформи. Нека да подобрим услугата. Каква услуга ще получи по-добра от МВР? Ще намали ли броя на катастрофите? Не, въпросът е, че двете неща трябва да се случват едновременно. Аз не бих нарекла политика по доходите нещо, което се случва под натиск, под прозорците. Това нещо трябва да се планира абсолютно внимателно, да бъде фокусирано там, където има необходимост. 24 годишен пик на инфлацията. Май месец 1998 година е била по-висока инфлацията, отколкото е днес. Кажете го на хората и ми обяснете как не могат да си купат същото, което са могли миналата година. Исканията са справедливи и имат и икономически и социални аргументи. И така, че аз съм готов да говоря с числа. 1 400 000 за сценичните изкуства. Много хубаво, днеска ги дароха. 10% ръст на заплата на служителите в здравната каса. 74 милиона за градския транспорт София, който не е дофинансиран от години. И така нататък. 450 милиона се дадоха. Но Изпълнителна агенция борба с градушките. Знаете ли, че ракетострелците са на минимална заплата с инженери? Знаете ли, че физиците, които гледат времето и го прогнозират, са на 860 лева заплата? Това не е ли труд, който изисква по-голямо заплащане? Предстои нов период на политически въртележки и неопределеност. Ще има получаване, връщане на мандати,
очевидно ситуация, при която обикновено се забавя растежа. Това положение, което ще го ошладисне върху сегашното положение, което е трагично, сеща се какви плодове ще донесе. Като капак на всичкото това, тези твърде несръчни европейски решения... Кое имате предвид? Свързани с самоубийствени решения, свързани с енергетиката също. Нали, залитаме от ултраляво в ултрадясно се люшкаме. Не се намериха сили да направят дългосрочни договори в нито една сфера, както и днеска. Беше предложено едно решение дългосрочно. Принцип да бъде заложен. Но всички тези, които управляват, искат, те като дойдат, като седнат на власт, те да разпределят. Не ходиш на тях да се молиш. Нали? И стигаме до този парадокс, че и сега има хора, които искат да раздават порции. Нали, мислехме, че се взели довиждане с тях. Нали, благодарение тази несигурност, днеска тока е 707 лева. Нали, благодарение само несигурността. Това е жива спекулация. Добре, да вземем, госпожо Григорова, тази ситуация. Несигурност, казва бизнеса. Нещо подобно казват и синдикатите. Обикновено сме свикнали различни неща да казвате, но в тази ситуация явно си приличат мненията. Трябва да отговоря на госпожа Минчева по отношение на заплатите. Ще чуете същото, което чувате от господин Косов. Коя ситуация по отношение на доходите на хората и на развитието на икономиката е по-добра? Предсрочни избори или дори нестабилен кабинет, но да се опита сега? Аз имах много пъти възможност да го кажа. Лично аз смятам, тук не мога да кажа, че конфедерацията има такова решение, защото няма такова решение. Лично аз смятам, че това правителство трябваше да остане, да проведе с нас добросъвестни разговори и да чуе така аргументите, които имат и двете страни. Защото както работодателите имат аргументи да искат компенсации, така безспорно ние имаме аргументи. Колегата каза от 6 дни. 6 дни е палатката. От началото на годината ние говорим за проблема в градския транспорт. Накрая отпуснаха 74 милиона от необходими 140, но там една по-дълга история. Целият този натиск от наша страна беше благодарение на това, че не бяхме чути както в НСТС, така и в другите разговори, които провеждахме. Между другото, аз присъствах поне и на комисии, социална комисия и бюджетна комисия, където отново повторихме тези наши аргументи, включително с проблема на Селскостопанска академия. За съжаление, нямаше чуваемост. Когато нямаш чуваемост, на теб ти е се тая правителството, дали срещу теб стои настоящото нестабилно правителство или бъдещото нестабилно правителство. Да, кратка реплика. Каквато и да формулираме политика, който министър да дойде, каквото и правителство, някой трябва да изпълнява тази политика. И това са точно тези хора, на които в момента не дигаме заплатите. Гласуваме рекордни приходи в НАП, завишаване на приходите, което е така, те са подценени, но всъщност не дигаме заплатите на хората в НАП. Гласуваме рекордно ниска инфлация в мотивите към бюджета, но не дигаме заплатите на хората в агенцията по заетостта. Вие нали казахте, утре изпълнителна агенция по улица парламента процедира да няма стинка на съпочина. Ако може само да допълня, вие знаете, че неколкократно през последните месеци бяха преизчислявани пенсиите, бяха търсени и нови формули. Това не го прави машина. Това го правят служителите в НОИ. За тях няма и една стотинка допълнително. От този бюджет, въпреки че те отново ги карат в рамките на броени дни да преизчислят милиони пенсии. Добре, обръщам се към работодателските организации. Представлявате много различни бизнеси, които оперират с много пари, но носят висока отговорност. Като гледате как се приема актуализацията на бюджета, вие смятате какво? Че в момента се харчат без да е ясно защо много пари или напротив, че има още пари в държавата, които не се разпределят правилно? Аз бих госпожо казала, Минчева, че най-лесно се харчат чуждите пари, тези, които някой е внесъл в хазната. След това идват едни други хора, които ги разпределят. Тоест ние тук много добре определихме разходите и виждаме, че има едно предизборно надаване. За съжаление, актуализациите на бюджетите се случват в една ситуация, в която трябва да се харесаме на хората. Правят се без анализи, без оценка на въздействие, без това да се прецени как ще се отрази на заинтересованите страни, без да се каже кой проблем решаваме. И в същото време някой трябва да осигури приходите. Как да гледаме на това? Има ли пари в държавата, господин Дачев? Излизат ли му на бизнеса сметките?
Ситуацията е както миналата година, по същия начин. Тогава само, че министър на финансите беше служебен, а сега е... Но същия. А? Но същия. Да. Беше служебен, а сега е в оставка. Пак ще има надбягване кой да се направи по-красив пред избирателите, кой ще даде повече на пенсионерите, без да се правят сметки. И най-накрая, като няма откъде да вземат пари, ще вземат от капиталовите разходи, защото там няма кой да пищи. Нали? И така става обикновено. Така че пак ще забравим за реформите и пак ще викаме да живее популизма. Нищо ново. За съжаление, правителството дойде с големи надежди и хората с много очаквания. Кажете ми нещо сериозно, структурно, промяна. Толкова пари се изхарчиха. Нещо. Да се положи камък на нещо. На идея. На фабрика. На... Коя идея му липсва на бизнеса? Не на бизнеса, на правителството. На бизнеса има много идеи. Не? Знаете ли, казвате, бизнеса има много идеи. Ние сме свикнали, като правим тук предаване с бизнеси и представители на синдикатите, и винаги бизнеса да казва, ние от държавата искаме само едно, да не ни пречи. Винаги това е нещо като мото на този това разговор. Искам да ви кажа, а сега бизнеса казва, ама чакайте, държавата трябва да ни помага. Какво толкова много се промени? Искам да ви кажа, че ако този въпрос не се реши, много бързо, нова година, от сега ви казвам, близо 30-40% от фирмите ще бъдат затворени до нова година, ако няма компенсации. Над 50% от фирмите живеят благодарение на компенсациите. Така че всички тези приказки за заплати ще бъдат... Хората ще бъдат освободени, няма кой да работи, защото при тази цена на тока ти си в невъзможност да произвеждаш каквото и да било. Зрителско мнение. За съжаление, отново парите станаха ябълката на раздора. Каква е гаранцията обаче, че следващите ще разпределят парите по-добре, господин Костов? Тук искам нещо да кажа много важно и мисля, че ще съгласим всички на тази маса. Тази изпълнителна власт наруши комуникацията с социалните партньори и антикризисния пакет от мерки, който в момента е до голяма степен актуализацията на бюджета. Ние го разбрахме от вас медиите какъв е този пакет и 10 дена по-късно ни викнаха в Нести се да ни питат какво мислим за него. Така че това е може би един от проблемите заради... И това обяснява защо няма оценка за въздействие. Просто защото като помагаш на бизнеса и на работещите, трябва да питаш бизнеса и работещите. Предполагам, че трябва да бъде така в нормалните държави. И по отношение на дали има пари, 8,2 милиарда лева е капиталовата програма и колегата много правилно го каза. Инвестиционни проекти не сме видяли до момента, а е средата на годината. Най-вероятно, това е рекордна програма за всички години назад, като се върнем. Най-вероятно, половината и повече няма да се изпълни и дефицитът ще бъде занижен. Никога не сме изпълнявали заложения дефицит. Напротив, намаляваме го, даже приключваме на излишък, залагаме дефицити, обаче отчитаме излишъци. И всъщност, самата изпълнителна власт не изпълнява това, което законодателната е делегирала с санкции на парламента по време на решенията и се държи много по-консервативно, отколкото трябва да бъде. Ако погледнем отчетите една година назад, като се върнем. Аз няма да го повтарям. Тя не изпълнява и решенията и обещанията, които е дала самата тя. Аз не говоря за едната власт, ама другата власт. Ама това е гласувано. Ние се събрахме... Като си гласувал нещо, трябва да го изпълняваш. Но преди 3 месеца събрахме с изпълнителната власт. Разбрахме се, че до края на юни ще направите компенсациите 200 плюс 80%. Нотифицира се тази мярка. А няма е нужда от промяна. И като е гласувано и там, а те са дължи да изпълняват. Европейския съюз казаха, това, което е гласувано, до края на юни ще се вземат мерки да се променят съответните нормативни документи, за да бъде решен въпросът до края на годината. Това го казаха те. Ама вижте сега какво стана края на юни. Кратки нищо не стана, нищо не се е променило. Само тяхното мнение. Не, промени има, се това, че воля няма, а хляба поскъпна с 116% за 12 месеца. Какво казвате се промени? Казвам, промени се това, че компенсации няма. А всъщност, да защо тръгваме от там? Не защото много искаме пари, искаме бизнеса да го издържа държавата. Всъщност, голяма част от инфлацията, нейната причина са увеличените цени на енергоносителите на горивата. Това е разговор, който ние се опитваме да водим от миналото лято, когато те чака изборите и правихме консултации с политическите партии. Защото ти, ако не бориш корена на един проблем, след това ще береш последствията. Абсолютно се солидаризирам. Активни мерки, които няма как да променят ситуацията. Категорично. Трябва да кажем обаче, че проблема с цената на тока започна не от настоящата криза, от миналото лято, когато се либерализира енергийния пазар.
и защото се либерализира енергийния пазар. Сега, бизнесът тук има огромна вина, защото от години наред повтаряше, че иска тази либерализация. Друг е въпроса, че това е европейска политика, с която България едно време се е съгласила и не направи нищо. Като казвам България, имам предвид управляващите и то не е настоящите. Не направи нищо така, че да защити българския бизнес и да защити, въпреки така, неговото желание да се самоубие, на бизнеса, не го защити, не защитава и организациите, които не са домакински, т.е. не битовите потребители, каквито са общините, каквито са детските градини, болниците и прочие. И когато ние сме заложили такава бомба, първо миналата година в средата, второ сега следствие на санкциите и нахлуването на Русия в Украйна, се увеличава и цената на горивата, няма как с по 10 лева, с по 50 лева да се минимизира тази тежка щета, която се нанесе. Едно изречение. Само едно изречение, искам да видим допитване. Нека, ясно е, явно, че корена на проблема, инфлацията, е ясно откъде идва. И той не е от инфлация на търсенето. Така че, защото чух някакви призиви, не купувайте хляб, защото помпате инфлацията. Не, купувайте хляб, като намалява вашата покупателна способност, хората се ориентират към стоки от първа необходимост и това е нормално, рационално поведение на икономическите субекти. Ето сега ще видим допитването, нека даже да го покажем. Погрешни, инфлацията е отвънка. От много други неща и хората не са виновни за това, че в момента е такава инфлацията. Не са те виновни, не помпат те тази криза. И аз сега да видим инфлацията в кои области вас лично ви засяга най-силно. Анкетираните са давали до три отговора. На първо място безапелационно храни и стоки от първа необходимост. Над 87%. Горива и транспорт на второ място, следван от битови сметки, лекарства и здравеопазване, почивки и развлечения. Там хората се чувстват явно най-пожалени. Вие правите преизчисления на поскъпването. Къде е най-сериозно? Повтаря ли тази графика, която виждаме? Почти да. Аз обиколих няколко хипермаркета и една елементарна справка си направих. Сирене краве килограм 80% за една година. От 8,90 на 15,90. Хляб 116%. Олио 100%. Домати килограм 63%. Нали? Бензина няма да го коментирам. Картофите са поскъпнали 63%. Това са стоки от първа необходимост, тези, които са на първо това място е във вашата анкета. Това е реалността на всеки от нас. За кое бизнеса дава най-много пари? Господин Дачев, например, ако сметките за ток са по-малко, вие ще давате ли по-високи заплати? Логично е. Когато ти изкарваш пари, защото дете забравя, че... Ваня Григорова не е съгласна. Не, тя може да се усмихва да отиде да пита работниците. Те да се усмихват, но много лесно да се усмихаш, когато не изкарваш пари. Да дойдат при нас да ги изкарват парите и да видят как работниците става. Работниците плащат повече от бизнеса в държавния бюджет. Момент, знаете ли? Момент. Работниците плащат повече като данъци от бизнеса в държавния бюджет. Те не ги плащат работодателите. Да. Двойно повече. Данък върху доходите, приходите повече от данък почава. Това е безкрайна разлика, защото той ще загрубе. Добре. Ще загрубе. Да, той явно трябва да загрубе. Тук проблема е, че декапитализирането на фирмите ще се отрази и на работниците. Неизбежно. Всичките резерви на фирмите до сега, това повишение на цените на енергоносителите, им изяде, той ги безкърви. Те се безкървиха. Така че следващото е, ще пеним, ние сме трансмисията, което е връзката на държавата с хората. Ние плащаме данъците, те плащат данъци. През нас се целуват с държавата. Най-често. Така че ще бъде отразено. Аз предполагам, че тази необичайна политическа обстановка тя вече провокира и прибързани политически решения, като това да спрем газа, да, нали, някакво, такива глупости, които човек не може да си ги представи. Нали? Вече виждаме европейските решения, че при намалено получаване на газ, че се ограничи индустрията за сметка на домакинствата, което означава, че ние трябва да ги пуснем хората да стоят на топло вкъщи. Ма какво лошо има да потърсим друг начин да си осигуряваме газ? Аз пък не виждам нищо лошо. Вие знаете ли имаме осигурени доставки на газ? Ами знам, че има два танкера, да. За какъв период и 4-5 поевте. А аз не знам за какъв период ще сте. Аз никой по не други знае. Теми съм. Никой не знае. Това, което знаем обаче, и то основно през бюджета, разбира се, е, че Булгаргаз взима заем, за да плаща алтернативния газ. Това обаче не говори за по-евтин газ. Значи те са екстра разходи, самодопълнителни, за да вземе заем. Нали, на баба ми е ясно това нещо, защо става. Просто това се прави в движение. Търсиш, имаш доставчик, търси втори, трети, пети.
Да, но знаете ли, много пъти тук и в това студио сме коментирали, че българският бизнес е много енергоемък. Така е. Не е така достатъчно модернизиран, не са достатъчно обмислени нови мощности и нови варианти за енергия, господин Костов. Не са достатъчно инвестициите в тази работа. Ние сме много изостанали. Еми защо така? Това не е така пречи? За всички сектори. Не е така. Позволете за всички сектори. Да, къде не е така? Има след това, някои, господин които са интензивни и в същото време с най-модерни технологии. Има и такива. Но голямата част... И пак потребяват много просто, защото друга технология не е измислена. И извинявайте, но да кажем, единия е лош и затова няма да правим нищо за него. Аз не казвам това лош, не е просто решение. Трябва много... Така да, той е некадърен, той не може да плаща, той не си е модернизирал оборудването, той просто трябва да отпадне от пазара, да дойде някой по-умен от красив от Германия или да знам откъде да си го внесем, защото тук всеки проблем... А идват ли някакви умни красиви от Германия, като отворихте резонът? Вие получавате точно този отговор, който вие давате, когато ние казваме, че работниците трябва да получат. Това не е разбирате вярно. Ли? Това абсолютно е същото. Той не се справя, той е мързелив, той не е иновативен. Същото е. Така че, ако докато не разберете, че ние сме живеем в една държава и трябва да се опитваме да живеем заедно, а не само да спестим тук 20 лева от неувеличаване на минималните осигурителни доходи, там 100 лева от укриване на осигуровки, няма как значи, да получите различно отношение от наша страна. Защо не съм съгласен с тебе, ще ти кажа сега. То не е от ваша страна. Защото аз имам интерес хората да работят. Аз имам интерес... Но не сме в състояние да ги накараме. Ние, България, въздуха е друг. Защо нашите работници, като отидат в Германия, работят по друг начин? Защо като отидат в Англия, работят по друг начин? Защо не берат ягоди в България? Значи проблема в работниците. Защото работодателите са други. Не, просто явно, че сме много социални, много сме френдли. Вие на това ли? Трябва да намалим социалната ни роля. Очевидно, не можем да накараме хората да работят. Ето, такъв тип риторика не е окей. Дехуманизацията на отношението ни към работника е проблем, не декапитализацията. Защото пазарните отношения, те са несъвършени, това няма какво да се лъжем, те пораждат социални дисбаланси. Не искаме от бизнеса да ги решава тези социални дисбаланси. На държавата е ролята да ги решава. Но, деца казва, и ние и те сме в една лодка и аз не съм съгласен средната класа, гръбнака на икономиката и хората под тази средна класа да понасят в момента цялата тежест на всички кризи, които ни се стовариха, а всички останали да казват, че са недоволни. Мария Минчева. На мен въобще не ми се иска да поставяме и да го принизяваме този разговор на това дали да взима 20 лева повече или по-малко. Всъщност тук трябва да си говорим каква структура на работните места ние искаме. За това говорим през цялото време за реформи. Нашата икономика, половината работни места са сферата на услугите, на туризма. Ние искаме така да се промени структурата на работните места, така че да има повече работни места, които добавят стойност, които да могат да позволят плащането на по-високи възнаграждения. По отношение на възнагражденията, нашата теза винаги е била, че те са насрещна престация срещу това, което дава работника. Там, където има уязвими групи, социалното подпомагане трябва да бъде направено по такъв начин, че да подпомага тези групи. Искам да ви попитам вас, вълнува ли ви лично колко са цената на картофите или на хляба? Предполагам, че не, но има хора, за които това е жизнено важно. Така е? Всичко е имало. Жизнено важно. Вижте, и тези групи хора трябва да бъдат подпомагани. Тези, които имат нужда. Не на всички сега, по-равно. Понеже вие засягате темата, не че за нас не е важно. Искам да прочета и това зрителско мнение. И аз искам увеличение. Родител съм на дете с аутизъм. Скоро ще навърши 17 години. Някой може ли да ми плати денонощния труд? Хайде сега, кажете ми какво възнаграждение трябва да получавам за 24/7. Аз не мисля, че принизяваме разговора, като говорим за 10 или 20 лева. Ако след днешния ни разговор излезем и сме успели с 10 лева да вдигнем някой доход, значи сме си свършили работата, както се казва. Всъщност ние отиваме на разговор в неговата същина, че и 5 лева са ни проблем. Това не е принизяване. Това е реалният проблем, че 5 лева са ни проблем. Един въпрос, ако позволите и всички с кратки реплики моля. Може ли доходите да растат с толкова, с колкото расте инфлацията и поскъпването? Възможно ли е това? Зависи коя инфлация, зависи как я мерим. Ето тя е измерена, да кажем, данните на тази актуализация на бюджета. Растеж 2,9 и 11,6% инфлация. Това са заложените данни. Какво означава това за хората? Господин Дачев. Значи, че им се изпреват парите от джобчето и от банковата сметка. 2,9 растеж как е? 2,9 растеж е нищо и половина.
Нищо и поема пред този... Ама има ли потенциал за повече? Естествено, че има. След COVID беше бум. Тръгна всичко много страхотно. Помните, че на 3 месеца имаше над 10% имаше растеж месеци активни. Така че просто изтървахме момента. Ваня Григорова. Дали може? Може, разбира се. Особено за ниските доходи, не може, а е задължително. Защото в крайна сметка тези хора и в момента едва оцеляват. Имам предвид особено хората на минимална работна заплата. Именно за това пък ние подкрепихме усилията на правителството за увеличаване на пенсиите. Без значение, че има проблеми при този начин на увеличение на пенсиите, който обсъждахме поне в Тристранния съвет. Сега последните развития не знам какви са, тъй като днес беше доста разгорещена дискусията. Но когато става въпрос за оцеляване, това означава, че не само може, а трябва да се покрива инфлацията. В противен случай, това означава, както се появи и едно сравнение в европейски мащаб, минималната работна заплата се увеличава с 9,2%, това беше през април, но всъщност реално намалява с над 3%. Последните години, само да кажа, частния сектор вдигаше средната заплата с между 12-15% в държавния също, при сравнително ниска инфлация. Някаква реална конвергенция, макар и малка, към другите страни и народи имаше. В момента тази тенденция се обърна и само една поправка. 4,5% е ръста на реалния растеж за първо 3 месечи. Според мен тези 2,9 има потенциал да бъдат нагоре, тъй като всички други държави са заложили по-висок растеж, по-висок дефицит, сравнително по-високи приходи при равни други условия. Някакси ние сме доста по-консервативни, предпазливи и явно искаме да кажем на края на годината, ако сме на власт, че сме изпълнили или преизпълнили петилетката. Само се опасявам, че инфлацията няма да е тази. Мария Минчева. Аз искам да коментирам въпроса на вашия зрител и да му кажа, че той не заслужава с 10 лева по-висока минимална работна заплата или с 50 лева. Той заслужава качествена социална услуга, която да му помага в неговия живот. Като казахте минимална работна заплата, вие имате ли много служители, които са на минимална работна заплата? Ние имате предвид нашите членове, защото Българска стопанска камера... Вие като бизнес, с който се занимавате? Ние като организация... Те са служители в организация. Да. Нямаме. Да. Нямаме много наети на минимална работна заплата. А вие, господин Дачев? Нямаме, но... Използвам случая това за дехуманизацията. Аз съм много любопитен да дойдеш на българска фабрика да влезеш, да видиш кой е хуманизацията и да отидеш в чужбина, да видиш дето са 3-4 пъти повече нормите, когато има 5 секунди или 7 секунди добре, да видиш някой човек да пуши на струга, струга това да се движи. Може да е така, но не може да се генерализира. Ама не, не може да говорим за това. Не може да говорим за дехуманизация. Защото ние много добре знаем какво се случва в шивашките предприятия. Да речем, тези 4-5 секунди, до които е разграфено цялото време, са на лице и сега. В кол-центровете, които у нас се приемат за така... населени с IT популация, а всъщност там не могат да отидат, не могат да отидат до туалетната хората. Да, да. Няма значение. Това го въведоха... Вижте, ако почнем така да говорим, и аз сега се сещам поне за... Генерализирам, давам примери. Сещам се поне за 10 репортажа на българи, които са работили при ужасни условия в Европа. За вашите зрители, ние го знаем това тук. Само да го кажа да се чуе ясно. 450 000 души са на минимална заплата от 2 милиона и 200 наети, което е над 20%. Преди малко дадох пример с ракетострелците, които да не казвам какъв труд извършват. А можете ли да кажете в кои сфери на икономиката? Предимно услугите, тя и госпожа Минчева го каза, но има много сфери, където става въпрос за включително и държавен сектор, хора, агенции на терен, които са с магистърски, с докторски степени, включително в така наречената Селскостопанска академия, има хора, главен асистент, доктор, доцент, доктор на минимална и малко над минимална заплата. Две зрителски мнения, вие ще ги коментирате и след това ще видим допитване. Първо трябва да спре практиката на бизнеса да осигурява на минимална заплата, а разликата в плик без данъци. И още едно, за да тръгне държавата нагоре, трябва да се започне най-накрая борба с сивата икономика. Синдикалистите нищо не правят по въпроса. Да се изкарват такива случаи, бе. Да се изкарват такива случаи. Който има такъв случай, да го каже. А може ли да обясня на вашия зрител, защото двамата засягате един и същи проблем? Точно така. Синдикалистите няма какво да направят в този случай. Нека го чуят добре вашите зрители. Това, което трябва да се направи, е от служителя, който всъщност получава заплата в плик, а не легално, трябва да отиде и да подаде сигнал в Главна инспекция по труда. Синдикатите нямат контролни,
сигнални функции. Тоест, ние, ако някой ни даде такъв сигнал, ето, предлагам на вашия зрител да ми пише, да ми даде доказателства и аз ще пусна този сигнал на инспекцията по труда. Приемаме, надявам се, че и трудно доказуемо това. И аз твърда, че не е виновен този, който яде баницата, този, който я дава. Защото аз ако живея в малката община и са пет работодателя на кръст, формирали монополно съглашение на цената на труда, и аз ще се съгласа да ми дават в плик, защото иначе не мога да се издържам. Мария Минчева, допитване след това. Аз ще ви дам един пример, който е съвсем пресен от миналата седмица. Няма да казвам сектора, ще кажа, че става въпрос за сезонни работници, които са от така малцинствените групи, които категорично отказват да сключат трудов договор, защото получават обезщетение за въглища, обезщетение за самотна майка, обезщетение за не знам какво. И те казват, ако ние сключим трудов договор, спират ни помощи. Ние ще загубим тези и тези помощи. Следващото нещо, което е, очаква се от този, който е събрал 20 човека от тази група, той държи да разпределя това възнаграждение между тях. Той държи да има контрол тези хора работят ли или не. И това не е, далеч не е изолиран случай. Така че ние имаме много какво да работим, ако имаме желание да го направим. Може ли само да една реплика? Не го прави трудно да се генерализира. Има такива случаи, съгласен. Ама не може да... Давам доказателство за неграмотността на работодателите всъщност. Защото работодателя в този случай трябва да каже: о, имаме едни еднодневни трудови договори, за тях говорим, заради Ваня, които за въобще, тях говорим. Ако сключите такъв договор, вие не губите никакви социални помощи, никакво социално подпомагане. Но, за съжаление, да работодателските организации очевидно не са успели хора, да комуникират ясно тези възможности със своите членове, поради което получават неадекватна информация. Момент сега, госпожа Минчева. Ваня Григорова очевидно мрази всеки, който е частен работодател и създава хляб на нечия маса. Ето, това е аргумента. Казваш, че има възможност това да се случи, ама вие не мразите. Не, вие просто трябва да се научите. Не ме получава, ако обичаш. Именно за това не ме получава, се получават всички тези изкривявания, какво не мога да сключат. Обезщетения за въглища. Няма такова нещо като обезщетение за въглища, но няма как да го знаете. Има помощ. Енергия. Да. За да върви разговора честно, трябва да приемем, че и единия пример съществува и другия. Разбира аз приемам. Приемам, се, че има хора, които казват, че се ли работодателите да дават определения и квалификации в този разговор или се опитваме да искам да кажа по темата, за сивата економика. Нещо, което се надявам да успокои страстите. Мисля, че на всички ни се иска ерата на евтиния труд да свърши в България под един или друг начин, нали? С различните инструменти. И ключът към това нещо, според мен, трябва да бъде да спрем да разглеждаме ниската цена на труда като конкурентно предимство. Имаме куп други неща, с които да се гордеем и да се хвалим малата при нас да правите бизнес, но не и с ефтината цена на труда. Това не е конкурентно предимство. Нека това сега е да един видим... начин и на мислене на всички. Искам да видим допитване в ситуация на криза и повишаване на цените. Вие лично как постъпвате? Мисля, че това е любопитно да видим. Малко над половината, крехко мнозинство, успяват, доколкото могат, да се опитат да спестяват, за да имат някакви резерви. Не се опитвам да спестявам, купувам всичко, което мога да си позволя, казва 47,8%. Малко под 2% са хората, които трудно могат да отговорят на този въпрос. Господин Дачев, когато остава въпрос за излизане от криза или за справяне с криза, е много важно усещането за предвидимост. Загубихте ли усещането за предвидимост, говоря като бизнес, като работодателска организация, и това ли прави трудно прогнозирането и планирането? Решение като днешното ни вкарват в криза. Ние сме много далеко от излизането на криза. Ние сега, ако това нещо не бъде решено, ще влезем в една дълбока, да не кажа необратима криза. Много тежка. Това, ако не се разбира, трябва да си го запишат това предаване и да чуят. Ако не се реши този въпрос, ще стане много тежка, необратима криза. Ще има сектори, ще изчезнат. За кои сектори е най-рисково това? За всички, които ползват енергията като суровина.
Тоест всички. Ваня Григорова. Тоест за всички, да. Напълно прав е господин Дачев. Докато не мога да се съглася по никакъв начин с твърденията за така работна ръка, която не си изкарва това, което трябва да получи, няма как да не се съгласим с факта, че неколкократно увеличената цена на енергията ще доведе до фалити, ще доведе до нарастване на инфлацията. Наистина, той в момента имаме не 11,9, а 15,4, ако не се лъже, беше към май месец инфлацията на годишна база. Което означава, че бизнеса първо трябва да му се гарантира оцеляването. На второ място трябва да припомня, че господин Кирил Петков на връщане от Брюксел в началото на настоящата година заяви, че ако спре доставката на руски газ, ще бъде ограничен износа на ток. За съжаление, оттам насетне, от април месец всъщност, той въобще не се сеща за това си обещание. Много е лесно имаше, да говориш, госпожо Минчева, да сега се сещам, имаше една идея, не мога за съжаление в момента със сигурност да цитирам, но мисля, че тя дори е залегнала в философията на тези антикризисни мерки и сега, които се коментират в парламента. Свръхпечалбите да бъдат облагани тези свръхпечалби и парите, които се акумулират от тях, от неочакваните големи печалби, да бъдат дадени в помощ на бизнеса. Какво се случи с тази идея? Ние точно с това започнахме, че се случи едно голямо нищо. Нищо не се случи. Няма такива текстове. Тук няма такива текстове. Няма бюджета. Такива текстове. Да. Тук става въпрос за суми, които са платени. Допълнителните пари, които се получават. Да, допълнителните пари, с които трябваше да се компенсират високите сметки за ток. Тук продължение, което казват тук колегите, ние не използвахме в тази инфлация много необичайна. Кое е необичайното? Необичайното, защото има висока заетост. Обикновено в такива кризи пада заетостта и няма пари. А тази криза има и двете. И можеше да се възползват това инструментариум, с който може се да се пребори, да работи активно, за да заобиколим или да минем на висока скорост пред тази ситуация. Очевидно това го изтървахме този момент. Така и ако е. Този въпрос, може би съм съгласен. Всъщност, единственият печеливш от тази инфлация го няма на масата днес и това е държавата, тъй като приходите естествено се помнят. Ето е Министерство на финанси. И бизнесът губи, и работещите губят, и този антикризисен пакет, аз предлагам да спрем да го наричам антикризисен, тъй като има 12 мерки, от които две ще действат до година. Половината нямат антикризисен характер, променят се косвени данъци и няма да окажат ефект върху потреблението, защото ДДС е косвен данък и като искаш да подпомогнеш някой, подпомагай го през съответните разходни инструменти, не през приходните. Точно има едни данъчни облегчения за семейство деца, които са нещо хубаво и ние предложихме да се дигне този таван. Една мярка е антикризисна и която стимулира до някъде, нали, ръждаемостта и така нататък. Но това не е антикризисен пакет и поради тази причина и ние излязохме на протест да искаме пари за доходи. 25 стотинки за бензина, пръстиш един пакет антикризисен, ами 25 стотинки на следващия ден се дигна с толкова цената на бензина и беше акумулирано. Това е едно картелно съглашение. Естествено, че едни 230 милиона от бюджета ще отидат не потребителите в бизнеса. Има там диференцирана ставка. Едната е това, което знаем, нулево ДДС за хляба. Другото беше намаляване на ДДС за парно до 9% и природен газ, мисля, записано в актуализацията. Как ще се отрази, например, намаляването на ДДС 9% за парното? За парното би трябвало да се усети от потребителите, защото няма различни производители, различни доставчици, цената се определя от КЕВР, тъй че така или иначе това намаление би трябвало потребители да го усетят. Отварям скоба, ако цената на газа не литне още повече, защото това е съвсем реална перспектива в следващите месеци, тъй като, доколкото знам, нашите газохранилища са пълни на около 30%. Това гледах последно миналата седмица. Последните данни, аз не съм гледала, така че не мога да трябва да бъдат пълни на 80-90%. Господин Василев каза, че на 100% ще бъдат пълни в началото на есента, което няма как да се случи. Да ви... Тоест, не, момент, тази мярка става. Тя ще ДДС се усети. За хляба 0%. Питам ви като представител, госпожо Минчева, на бизнес организация. На нашата страница, зрителка, те бяха влезнали хората в полемика помежду си и зрителка беше снимала един хляб и каза, ма чакайте малко, 0% ДДС за хляба. Във вторник този хляб беше 1,31 лв, а в сряда беше 1,61 лв. Какъв ефект като бизнес логика очакваме от това? Ефектът трябва да се гледа в купон на така наречения пакет. Той трябваше да бъде придружен с анализ какъв ще бъде ефекта върху инфлацията. Няма абсолютно никакъв смисъл да се оценява
мярка по мярка. Кое ще има ефект, кое няма да има ефект. Вкупвам целия пакет, ще има вероятно много минимален ефект. Ама аз да си кажа, това 0% ДДС на хляба ще струва на бюджета 61 милиона лева. 60 милиона лева, грубо да го кажем. Няма да окаже ефект върху крайната цена. На междинните суровини, като брашното и така нататък, ще остане 20% ДДС. И бизнесът има пълното право да го калкулира по-висока цена в крайната цена, което е, нали, пазарно, да кажем, че е пазарно. Така че ефект ще има, но не е за потребителите, а за някой друг по веригата. Затова казвам, че първо не бяха дефинирани субектите, които подпомагаме. Второ, не беше направена оценка на въздействието, мултипликатора не беше сметнат. Не фискалната загуба. Мултипликатора за ефекта върху потреблението, върху доходите на хората, покупателната способност, бизнеса, как ще отрази това на бизнеса и така нататък. Това не беше направено. Нещо, което това правителство го обеща. Още едно зрителско мнение. Добре е, че се увеличават пенсиите. Естествено, че всички казваме, че е добре, но това не е ли за сметка на работещите? Господин Дачев. Това винаги е така, при положение, че как да е друго този пакет, той няма начин. Той е безалтернативно. Защото фонда майче 40% покрива, другото 60%. Вече над 40% идва от държавния бюджет. Да. Това означава ли, че няма как до края на годината да не се наложи вдигане на осигуровки, например? А вдигането на осигуровките трябваше да се направи с задна дата преди няколко години. Максималният осигурителен доход трябва да отпадне, ако не, според... Има си един запис в Кодекса за социално осигуряване, според който при тази пенсия максимална, която програмират, максимално осигурителен доход трябва да е 8500 лева. А по отношение на въпроса дали от работниците ще дойдат, разбира се, ще дойдат от работниците. Системата е такава, господин, че Костов, работим днес и плащаме на Мария пенсионерите Мария днес. Ще допълня и Ваня. Над 3400 лева, колкото е максималния осигурителен доход в момента, хората, които работят и получават такива доходи, тяхното данъчно осигурителна тежест е регресивна. Те плащат по-малко, отколкото хората на минимална заплата или на средна заплата, тъй като всяко левче над 3400 лева клони към 10% облагане, не към 23,9%, колкото е цялата данъчно осигурителна тежест, която понасят всички останали хора. И затова това е един справедлив механизъм, който между другото в другите страни и народи е измислен. Ние някакси се противляваме, още сме една от малкото останали държави. Само една реплика, ако позволите, ако се премахне максималния осигурителен доход, всъщност почти няма да има нужда от доплащане към фонд пенсии на НОИ. Това са права, вижте, права за по-висока пенсия, права за майчинство, права за болничен. Това са права, не са те така просто даваш едни пари. Утре, като се пенсионира човек, като пита защо му е 300 лева пенсията. Госпожо Минчева, питам и вас, защото работодателите също имат отношение към да тази система. Много сериозно, точно така. Много сериозно отношение. Как смятате, омагьосен кръг ли е това? От една страна наистина е недопустимо да се живее с толкова ниски пенсии. Трябва да се прави всичко възможно те да се вдигат. От друга страна обаче изкривява ли се модела? Как да кажа, когато се подхожда безпринципно и популистски, резултатите ги виждаме. Ние неколкократно задавахме въпроса, решихме ли сега проблемите на пенсионерите? Или до година ще трябва да ги вдигнем с 2 милиарда още пенсиите, или не трябва да ги вдигнем. Адекватни ли са те? Справедливи ли са? Покриват ли, имат ли отношение към това колко е допринесло лицето? Това пенсия за осигурителен стаж и възраст ли е? Противопоставихме ли отделните групи пенсионери или внесохме справедливост? Доколкото аз разбирам, все още не, защото от 1 октомври е плана да се направи това усъвременяване на старите пенсии. А на 2 октомври дали ще сме постигнали справедливост? Не знам изобщо какво ще се случи. Ние на 2 октомври искали... може да сме на избори, например. Ние много бихме искали идея нямаме. Тук да се действа дългосрочно. При нас липсва разговора каква ще бъде пенсионната ни система в нейните 3 стълба. Как ще развиваме всеки един стълб по-отделно? Какво правим за демографската криза с намаляващия брой хора, които ще влизат да допринасят за тази система и в същото време с увеличаващия се брой хора, които ще трябва да ползват от тази система? Кои плащания трябва да минат през пенсионната система и кои плащания трябва да минат през системата за социално подпомагане? Вървим към последни 10 минути на предаването. Още едно допитване. Интересно е, защото сега ще видите резултата. Доколко смятате, че политическата криза влияе върху икономиката у нас? Може би най-категоричната графика в разликата в процентите тази вечер. Внушителните 73,5% казват в голяма степен политическите проблеми задълбочават икономическите. Има едни почти 26%, които смятат, че това е в малка степен и икономическите проблеми у нас са част от глобалната криза. Малко под процент са хората без мнение. Между първо и второ четене на бюджета знаем, че бяха внесени 59 предложения. Това за какво ви говори? Говори ли ви, че политиците искат да ходят на избори, господин Дачев? Естествено.
Това е такова надбегване, конкури пик, всеки... Нали, говорих преди малко. Готвят се за избори, вие, господин Костов. Ще има и повече внесени предложения от 59, но всъщност държавата е участник в стопанските процеси, посредством своите елементи на данъците и правителствените разходи. Затова има и бюджет в крайна сметка, защото държавата трябва да гарантира някакви основни публични блага и инфраструктура. Така че няма как отговор да е различен от този, който виждаме на стената. Съгласен съм с вашите зрители. Защо не се повдига темата за отмяна на плоския данък и ще има ли подоходно облагане, питат хората? Аз предлагам да оставим темата, ако се ходи на избори за предизборни дискусии. За 10 предавания. Впрочем, имаше така позиция на едни организации, които беше. Която беше внесена в Комисията по бюджет и финанси, именно във връзка с бюджета, именно във връзка с плоското данъчно облагане. Подоходно то е и в момента, но така или иначе това не е на дневен ред. Така или иначе, да, права сте, определено партиите се готвят за избори. Сега ще видим следващите дни, буквално, дали ще се стигне до някакво разбирателство с мандат. Плоския данък се увеличи почти двойно събираемостта. Защо? Ама не заради плоския данък, а заради премахването... Започваме ново предаване. Не, заради премахването на необлагаемия минимум. Това е съвсем различно нещо. Дайте да дадем необлагаемия минимум. Да, госпожо Минчева. На първо време, пък мисля, сега, че бизнеса няма нищо против. Сега, по годината, рано ли е за такива дискусии, според вас? Ще стане ли още по-объркано всичко, ако започнем и това да го мислим? За какви дискусии? За предвид... плосък данък или подоходно облагане? В предизборна кампания въобще не може да говорим за промяна от такъв характер на данъчната система. Че то кога да говорим в среда? Само ли в средата на годината? В предизборна ситуация, като тази, в които всякакви неразумни стъпки се правят, без абсолютно всякакви разчети и анализи, аз не смятам, че е разумно да се тръгва. Може ли едно изречение? Едно изречение. Коалиционното споразумение, тези, които управляват в момента и тези, които са в парламента, без една партия, две партии всъщност, и три от управляващите обещаха необлагаем минимум и не го изпълниха. Не е плоско данъчно облагане, пропорционална система на облагане се казва. И дебата между пропорционална и прогресивна. Аз предлагам да почнем с необлагаем минимум, както всички обещаха. Има консенсус. Дебата очевидно предстои. Сега след малко ще видим резултатите на основния ни въпрос, но господин Дачев, като ви канихме за предаването, си спомнихме преди няколко години в референдум, казахте, че обичате бизнеса си, разчитате на него, но да, обичате да живеете както всеки средностатистически човек и се возите с градски транспорт и дай си показахте билетчето от градския транспорт. Бяхме фанали някъде на снимък. Сега? Возите ли се с градския транспорт? Сега с електрокар се движа. Така ли? Да. От 5 години. Как се чувствате? Добро решение? Добре. Спирам навсякъде, нямам лимити, синя зона, зелена зона. Идеално. Значи все пак икономиката и у нас се движи напред към с електрокар ли? Модерни времена. Не знам. Страхотно е. Може би е добре да снимаме сега. Лев и 50 на 100 км. Вечер като зареждаш, върнеш се вкъщи, нощна тарифа като зареждаш. Добра инвестиция. Да. Страхотно е. Стига да можеш да си позволиш. Стига да можеш да си позволиш. И тук ще трябва държавата, нали? Твърде скъпи са още. И стига да има някакво решение за батериите, защото такова към момента устойчиво няма. Сега ще видим... Много гледаш надалеко. Резултатите на основния ни въпрос. В коя ситуация рисковете за българската икономика са по-големи? 48,8%. Не сме имали никога такива резултати в референдум. Можем да кажем... Абсолютен паритет. Ако се разпусне парламента и се върви към предсрочни избори, 48,8%. Доста сте ги раздвижили. Увеличил се с 2,8% броя на хората, които смятат така, че предсрочните избори са по-рискови. Ако парламентът излъчи правителство, но то е нестабилно, 48,1%. 2% и 80% сте разколебали. Без мнение, малко над 3. Наистина, не сме имали толкова близки резултати искам никога. Да ви кажа, че стана съм... още по-сложно, аз съм колкото беше в началото. Аз не знам къде съм. Естествено. Така, ставам душевно разкрачен и не знам на къде да пристъпа. Сега това ще са последни реплики, господин Костов. Ами, понеже последна реплика, ще цитирам Кирил Вълчев. Просветеният народ е опасен за безпросветната власт, която не иска да чуе истината за своята безпросветност. Повече смирение и повече да четем.
Благодаря ви. Госпожо Минчева, последни думи от вас. Призоваваме за разум и да се предвидят компенсации за небитовите потребители на електрическа енергия. Благодаря. Ще разберем утре какви ще са решенията. Госпожо Григорова. Дали ще бъде настоящия или следващия парламент, няма никакво значение. Опасявам се, че до момента нямаше разлика поне в заявките, както между управляващите, така и опозицията, за основните въпроси, които и решения, които ни доведоха до настоящата ситуация. Ако се стигне до избори, наистина се надявам да има някоя от партия, която всъщност да взима такива решения, че да не поставя бомби, както пред икономическото развитие, така и пред оцеляването на българските граждани. Господин Дачев. Предстоят ни тежки месеци. Не искам да говоря за есента, зимата, какво ще бъде и пролетта. Глупавите и недълновидни европейски и нашински решения ще ни върнат много назад. Ще почнат да ни обясняват, че е по-полезно да не се къпим толкова често. Те вече го правят. По-здравословно. И аз си мисля така, че розовия период на нашето членство в Европейския съюз свърши, защото ни чакат трудни времена. По начина, по който процедираме. Подготвяме ли се по начина, по който се случва разговора в България за тези трудни времена? Вашето усещане, господин Костов? По-скоро не. По-скоро се задълбочават противоречията и всъщност трябва повече да се питаме един друг. Трябва повече социалните партньори да се питат. В очакване на това, което предстои да ви попитам, имаме може би минута и половина-две и ще помоля всеки от вас с личното си впечатление. Ако предстоят избори, ние все още не знаем какво ще се случи, но ще има и консултации за кабинет. В такива сложни моменти политическите сили търсят ли работодателите и синдикатите? Търсят преди изборите само. Преди изборите. Да се видят с нас, да кажат, че са се видели с нас. Ваня Григорова, преди изборите. Само преди изборите. Да. Госпожо Минчева. Основно преди изборите, да. Да. Искам да ви кажа, не ви ли прави впечатление, че по основни въпроси ние сме на едно мнение с синдикатите, свързани тези политически. Да, направим ние нямаме грам различия. Това трябва да светне червената лампича на политиците. Че има проблем. Че има много тежък проблем. Сам, ако позволиш, нямаме време за дискусия. Когато ние започнем да говорим обаче за проблемите, които стоят пред всички ни, на нас ни казват, вижте европейските ценности и започват да ни облъчват и да ни хипнотизират. Няма как да продължаваме по този начин. Чувствате ли се облъчвани? Непрекъснато се чувстваме облъчвани. Това няма никакво значение. Важното е кой е пътя напред и какво вършим ние всички заедно за нашата държава. Очаквам още по-фрагментиран парламент, още по-фрагментирано общество, още по-голяма трудност да се състави някакъв работещ кабинет. Надявам се да не съм прав. И още по-трудно да ни бъде да поставяме темата за политиката по доходите на дневен ред, тъй като явно е приоритет само преди избори. И ако така ще бъде, да правим избори през 3 месеца тогава. Абсолютно. Господин Дачев. Еми ще викаме да живее и Кимюра. Както върват нещата, ще се сещаме за тези неща, които бяха анатема преди 3 месеца, преди една година, преди 2. Това беше най-голямото престъпление да говориш ти за бъдеще или за не знам какво. Само че трябва да махнем и квотите, защото да, моля ви да не отваряте тази тема. Аз наистина ви моля, защото тя е огромна, изисква голяма енергия и сериозна подготовка за предаване. Не можем да стигнем до тази тема от другите ситуации. Икономиката трябва да бъде развивана, за да може да говорим за... Затова говорим за глупави и недълновидни решения. Това е проблемът, от който ние страдаме. Благодаря ви много за участието в този референдум. На нашите зрители, че бяха активни, че споделяха мнения и въпроси с нас. Благодарим ви, че избрахте Българската национална телевизия. Останете с нас. Новините са в 23 часа. Виждам новина от последните минути. Постигнато е споразумение с Турция за приемането на Швеция и Финландия в НАТО. Подробности за тази и още новини ще видите по света и у нас 23. Приятна вечер!